Хроничните чревни заболявания, към които се причислява болестта на Крон и улцерозния колит, за съжаление са заболявания, които най-често ангажират пациенти в млада и активна възраст. Тези болести показват сериозна тенденция за нарастване на тяхната честота. Статистиката показва, че за една година в света се разболяват около 5 милиона хора от тези заболявания. Най-често страдат хора, които са в развитите държави от Западна Европа и Северна Америка, като те са мултифакторни болести, т.е. не се знае точната причина за тяхното възникване, но се смята, че определена генетична предиспозиция с влиянието на чревния микробиом води до отключването на тези заболявания. Улцерозният колит е заболяване, което ангажира дебелото черво. Пациентите в началото на заболяването имат нарушена ритмика на дефекация по типа на чести изхождания. С напредване на заболяването се започва появата на кръв, коремни болки, развитие на анемия, отслабване на килограми. При хроничните чревни заболявания все още не може да се каже точната причина за тяхното възникване. Има редица публикации, които се свързват с определени рискови фактори по отношение на чревни инфекции в детска възраст и други фактори, но точната причина е неясна. Улцерозният колит се диагностицира чрез няколко изследвания. Назначава се фекална проба за един маркер, който се казва фекален калпротектин. Той не е специфичен, разбира се, за тази болест, но ни насочва към възпалителен процес в дебелото черво. Златният стандарт е извършването на колоноскопия, която показва много специфични ендоскопски изменения на лигавицата на дебелото черво, плюс информация до каква степен е ангажирано червото от тази болест. Улцерозният колит може да се обърка с няколко заболявания. Най-често това е дивертикулозата, която ангажира дебелото черво. Има подобни изменения ендоскопски. Разбира се, може да бъде объркано и с болест на Крон, в някои случаи с някои инфекциозни чревни заболявания също могат да приличат и като клиника, и като ендоскопски образ на улцерозния колит. Пациентите, които са диагностирани с улцерозен колит, е необходимо да спазват определен режим на хранене, в зависимост и от фазата на заболяването, дали е в активна, дали са с тежка диария или са вече в ремисия. Тези неща като хранителни режими се обясняват подробно на пациентите, след като бъдат точно диагностицирани в каква фаза на болестта са. Улцерозният колит се среща най-често в млада възрастова група, между 25 и 35 години, когато пациентите са в една активна възраст и за съжаление това много нарушава качеството им на живот и затова бързото диагностициране и започване на терапия при тези пациенти е изключително важна. Поради няколко причини. Първо, че им възстановява нормалния ритъм на живот. Второ, чрез стартирането на адекватно и бързо лечение при тези пациенти се предотвратява развитие на сериозните усложнения на заболяването. Улцерозният колит се лекува в момента се разполагат с различни класове медикаменти, които повлияват на това заболяване в много добър ефект. Има различни етапи, има различни стъпки в лечението на тези заболявания. Имаме стандарти за това лечение. В момента в нашата здравна система бих казала, че разполага с много модерни лекарства, които пациентите получават безплатно, за щастие, и резултатите от това лечение са много задоволителни. Въпреки това, много често се налага и промяна в техните протоколи на лечение, тъй като се развива с времето генетична резистентност към определени класове медикаменти и се налага превключването на друг медикамент.